Вие гледате Делници, предаване на телевизия Евроком. Сега при мен в студиото е Аркадий Шарков. Добър вечер. Добър вечер на вас и на вашите зрители. От Експертен клуб за икономика и политика, здравен икономист, господин Шарков. Днес разбрах, че сте били в парламента и във връзка с това искам да ви попитам какво става с националната стратегия здравна за до 2030. Днеска всъщност по-скоро беше последният срок за подаване. Вие подадохте ваш становище по отношение на Национална здравна стратегия 2030, която е стратегическия документ, който би следвал и цели да даде насоката как ще развива нашето здравеопазване в следващите 10 години. Предишната здравна стратегия, нейното действие приключи и приключи, когато тази влезе в, всъщност, в действие, понеже беше до миналата година. Въпросът тук е какво от обещаните в предходната или обещаните в сега настоящата здравна стратегия неща ще бъде изпълнено. Защото ако направим един поглед назад, по-скоро виждаме една стагнация на изпълнение на действията, точно политическа неспособност за това да бъдат извършени нужни реформи в здравеопазването, залегнали още от създаването на Националната здравноосигурителна каса и преминаването на България от модел Семашко към модел Бисмарк, или по-точно на здравноосигурителен модел, от командно финансиран, какъвто е бил до по време на социализма и малко след това. Тъй, че в общи линии се вижда стагнация, една политическа неспособност. Сега надявам се с новата здравна стратегия и нещата, които са вписани в нея, да има и по и с оглед на здравната криза, през която преминахме, да има и преминаваме. Да. Все още преминаваме, но вече сме, да кажем, че сме свикнали. За съжаление или не, българите бързо свикват с кризата и в общи линии икономическите кризи вече не им правят впечатление, тъй като в едно такова перпетум мобиле на от криза в криза в криза. За да изготвите стратегия ваша на екип, явно нещо ви притеснява във всичко, което е извършено до сега. Ами то не е стратегия, изготвихме становище към тази. До момента това, което ни притеснява, е всъщност, че няма движение по нито една от точките, които е обещано да има. По отношение на това, че, например, българите доплащат много за лекарства. Това е и съответни... Не само за лекарства, за лечение. За лекарства, за лечение, за извънболнична, за болнична помощ, за медицински изделия. Когато влезете в болница, се налага да доплащате суми, които започват от 1000 и стигат до 15 000 лева, ако се наложи. И никой не знае как се формират. Никой не знае как се формират. Няма прозрачност, съответно, на цените на медицинските изделия, ако говорим, застави и всичко останало. Сега, между другото, едва тази година Националната здравноосигурителна каса направи една полезна, може би така да кажем, реформа с това, че сложи, така да се каже, един таван на разплащанията, т.е. механизъм, в който да стабилизира бюджета специално за медицинските изделия. Или ако те надвишат бюджета за предходната година, да плащат тези, които са вносителите или съответно производителите, плащат разликата в стойността. Проблемът е дали те ще я заплатят или ще я препратят към пациентите. Ето защо от тук нататък е нужно и в следващите, така да се каже, стратегически документи да бъде обособен един такъв позитивен списък за медицинските изделия, за който пациентът, когато има нужда да провери, съответно институциите, когато трябва да направят корекции и съответно регулации по отношение на пазара, да имат достъп до него, за да се знае реално колко ще струва лечението на влизането в болницата до самото излизане. Непрекъснато ние години наред говорим за това, давайки си сметка, че най-ценното е човешкия ресурс. А ние не работим за това този ресурс да бъде съхранен и то съхранен така, че да служи на обществото дълго време. Точно така. Човешки ресурс е един от ключовите сегменти, върху които и стратегията, както и политическите партии с оглед на идващите избори, трябва да се съсредоточат. Кризата така извади на преден план изключително много от дефектите на системата, но най-големия беше недостига както на лекари, така и на медицински сестри. По отношение на стимулите за производство на медицински кадри, понеже се заговори за внос отвън, но вноса отвън на медицински кадри, от една страна... Първо има езикова бариера. Езиковата бариера, която е най-сериозният казус в случая. Особено в медицината това е... От там нататък е припознаването на дипломи. Да. И в невъзможността си държавата как да кажем, да регулира или по-точно да произведе кадри, или да направи така, как да се каже, обстановката... добра за това един човек да отиде да учи за медицинска сестра или съответно да учи за лекар, започва да сваля границата за медицинските сестри. Не, това вече няма да има и фелшери.
Вече няма да има и фелчери. Но започва да се случва следното. Започва да се отпускат, как кажем, да дерегулират закона, като се допускат и хора, които не са завършили съответно нужните години, нямат нужните години образование, за да бъдат медицински сестри. Или кадри като болногледачи и всичко останало, да извършват дейността, която извършва медицински сестри, което от една страна, ако кажем за либерализация на пазара, е окей, ако ще се либерализира по този начин, но е риск пред това, че те не могат да бъдат и не са с еквивалентни способности с тези на медицинските сестри. Тъй, че това е един от начините, по който държавата в кавички се опитва да реши проблема. Но проблемът, основният, който всъщност се вижда и на дневен ред, който стои, е с техните заплати. И това, че имаме малко медицински сестри, когато те трябва да бъдат прямо средното за Европа, две медицински сестри на един лекар, докато в България се пада по една медицинска сестра на един лекар. Следствие на това са разпръснати и страната. Някъде бях чел ваша публикация, че имаме нужда от два пъти повече медицински сестри. Точно така, два пъти повече медицински сестри и другото, което е дисперсията им да не е такава, каквато виждаме в момента, именно навсякъде и страната, където и реално не могат да получават своите заплати. Тук е другия казус. Лечебните заведения, ако кажем по-жаргонно, се изхранват на база на клинични пътеки или по-точно постъпили пациенти, преминал пациент. Когато в лечебното заведение било... Няма пътеката, е примерно 7 дни, ако се наложи долекуване на този човек. Болницата поема разхода или човек се налага да поема разхода, зависи от, нали, от разхода и зависи от колко е склонна болницата. Но тъй като болницата обикновено иска да задържи този пациент, а и съответно не трябва да се получава скандал в здравната сфера по тази тема, а в повечето случаи излиза от джоба на болницата, с което съответно не може и да се финансират заплатите. От друга страна, има болници, в които пациенти почти не стъпват. Техният статут продължава да стои на неверен с това, продължава да се разменна карта по време на избори, специално говорим за общинските болници, за общинските избори, когато става въпрос за това, че пациенти почти не ходят там, качеството на самата инфраструктура е ниско, качеството на лечение е ниско, защото няма и човешки ресурс, т.е. няма персонал, няма и техника вътре в самата болница, с която да бъдат лекувани пациенти, тази болница се руши. Крайна сметка, нали, реформа в този аспект не се извършва по отношение на нейната консолидация с друго лечебно заведение или нейната приватизация, или превръщането и в медицински център, каквито стъпки трябва да бъдат направени, само и само, защото на избори се казва, ще ви остават без болница, а не е вярно. По този начин представено, естествено, че ще спечелят в плотен. Има един друг проблем, господин Шарков, вие сте запознат с него, но не смятате ли, че това непрекъснато повишаване на наливането на пари в здравната система не я подобрява? Естествено, че не я подобрява. В един спукан от една страна съд и в един нереформиран сектор, колкото повече пари наливаш, ще изтича през всичките тези дупки, общо взето се пълнят, и пак казвам жаргонно, казвам бъчви без дъно. Това естествено не е новост. Това стои години назад. Въпросът е, че пари, когато говорим за здравна система, която по принцип трябва да бъде стабилна система, особено в кризисни времена, в каквито се намираме, пари би следвало да бъдат давани срещу реформи или срещу добро управление. Ако говорим за болници, било то общински и държавни, пари би следвало да бъдат давани след добро управление на болницата, а не след довеждането в фалит. Защото виждаме и много примери в държавата, в които умишлено ръководството на лечебното заведение източвало пари през съдалище, било през обществени поръчки, дали по други начини от самото лечебно заведение. 2-3 години по-късно се вижда, че то е в предфалитно състояние, хората остават без лечение. Естествено, за това е обвинена здравната система, а в последствие се обвинява и управителя, но какво се случва реално? Обвинява се управителя, започват едни дела, които се точат 5 до 10 години, а лечебното заведение е фалирало. Да. Ето тук нещото, което липсва, и тук думата контрол не е най-правилната, тук по-скоро липсва прозрачността и достатъчната навременна информация за това какво се случва с лечебното заведение. И ето тук е момента да се говори съответно и за така наречената имплементация или по-точно създаване и въвеждане на Националната здравна информационна система. Един от нейните елементи вече обещано бе въведен. Все още поне аз не съм го видял на практика, говорим за електронната рецепта, но предстои да видим как ще се работи с нея. Как помните ли от колко време се говори за здравната карта, за електронните рецепти? Може би от 2006 година насам, вече 14-15 години стават, в които, между другото, опита сега отново за дигитализация на здравеопазването през проект, защото се прави през проект с европейско финансиране, е трети опит. Първите два
са проекти на стойност около 20 милиона евро, които са загубени заради административни от една страна неуредици и по-точно липса на капацитет в ведомствата. Няма контрол. Как може... ще... Загубени са проектите от самото министерство. Да, но парите са похарчени. Парите са похарчени неефективно, след което, защото има и така наречените финансови корекции, най-вероятно са върнати, но как се, в смисъл, след като са похарчени и си изтекли в едни звена, когато министерството връща пари, това значи, че ние връщаме пари. Тоест, това е от нашите данъци се връщат пари. Разбира се, а не от заплатите на. Но има и един друг момент, който трябва също да го коментираме, макар и съвсем накратко. Става въпрос, че много така хора от бизнеса се опитват да изиграят държавата с осигуровките. Няма здравни осигуровки и така нататък. Тази система се поддържа точно от това. Точно така е, но тук сега ще ви кажа кой е първият виновен за здравните осигуровки и за изиграването. Държавата не е. В смисъл, ако говорим за някой, който не си плаща в пълен аспект и в пълен размер здравните осигуровки, макар че го вкараха в закон, че всяка година трябва да се покачва процента, то това е държава. Че е наказуемо, ако не ги внесе. Че е наказуемо от една страна, но самата държава, говорим за девете групи, които осигуряват деца, пенсионери, военни, администрация, полиция и всичко останало. Тя плаща едва около 4,5 до 5% от 8%, които по принцип трябва да плаща. Тоест, на първо място, лош платец се намира държавата. Тя естествено себе. Добре, защо държавата си позволява да осигурява своите служители, особено. Защо си го позволява? Защото е предприела, така да се каже, тази социална функция. Сега, когато говорим за пенсионери и деца, да, тук можем да кажем, че... Когато говорим, да речем, за силови структури, за хора, които са изложени на риск, на риск, можем да кажем. Но когато говорим за работещи в администрацията, тук би следвало да се замислим. Естествено, това е разменна карта по време на избори. Ето сега идват изборите, ако държавата каже, режем ви осигуровките и вие трябва да си ги плащате. Тогава си представете какво се случва с администрацията и за кого реално ще гласуват, независимо, че са подвластни на така наречената държава. За съжаление и другото, което е, нали, докато нали, изпълнителната законодателната власт се сраства все повече, администрацията се сраства все повече с политиката, а те трябва да са както в унисон, но така и в противовес. Т.е. трябва да има правилно разделение на властите в България, все повече се губи този елемент, се повече политизира администрацията, което съответно води до невъзможност за париране на недобри решения, идващи от управляващите. Тук единствената власт, която може да въздейства, която въздейства в последните години, е така наречената четвърта власт, вие медиите. Тоест единствено по този начин вече могат да бъдат преустановявани недобри практики. Докато, например, в Англия, например, в Штатите, администрацията в момента, в който засече закон, който не е изгоден или който не е достатъчно добър или не е достатъчно изпипан, го парира и съответно проваля неговото приемане, докато тук е обратното. Подпомага се. Както коментирахме днес в началото на предаването, на първо четене мина закон, който реабилитира хора, които са лежали в затворите за престъпления, да стават шефове на охранителни фирми. В кръга на шегата ще кажа, че може би това е, нали, те умеят тази работа, но като цяло най-вероятно обикновен тип закони сега става, нали, са направени и в угода на няколко човека, поне, които държат по-големите охранителни фирми. Най-вероятно е заради това. Споменахте... Лобистки закон, така да се кажа. Споменахте и за лобистките закони, споменахте и за участието на държавата. Видяхте какво се случи с тези общински съветници. Мисля, че в Сандански беше, които се вакцинираха, и ако не бяха медиите, никой нямаше да разбере. Че се вакцинират преди всички останали. Тук интересното е как го четем този казус. Дали го четем така, че видите ли, властта отново се домогва предварително до вакциниране и до всичките възможности, които предоставя съответна вакцината, а другите трябва да чакаме. Или го четем, че са пример такъв, който хора, които представляват по един или друг начин мен и вас, са отишли на първа линия и са били готови да си поставят ваксината. Ще ви кажа за други двама човека, които трябваше до сега да си поставили ваксината, но ги е страх, навярно. Това е и премиера, и президента. И двамата. Но премиера, той излезе с обяснение, че е прекарал коронавируса. Да, и Борис Джонсън прекара коронавирус и сложи ваксина. Много от лидерите в света прекараха вируса и си сложиха ваксина. Нямаше абсолютно никакъв проблем. А днес пък излезе другата новина, господин Шарков. Не знам дали сте успели да я прочетете. Световната здравна организация настоява да се започнат незабавно и преговори с Русия за тяхната ваксина COVID-19 за доставяне в страните.
Ами да, от една страна сега тук те преговори винаги могат да започнат и въпроси, нали, и това дали нашата Европейската агенция по лекарствата ще одобри. Ще преговарят, да. Те ще преговарят и тук вече следва, нали, начин на одобрение, понеже един няколко купа документи са, съответно и преговорите могат да продължат доста по-дълго. Например, сега още е ваксината, която е британската, британо-шведската, така да го кажем, ваксина, за да не казвам имена на фирми, която беше и която сме поръчали най-голямо количество в България. Да. От една страна все още не е одобрена, от друга страна намали количествата производство, което може да достави в Европа. Сериозно. С 60% каза, че ще намали. Което си представете какво значи, нали, съответно за пазара. Друг е въпросът, че Европейския съюз целево и нарочно забави одобрението на първите две ваксини. Не с оглед, нали, да предпази гражданите, видите ли, че нещо е вредно от тях, а с оглед да предпази Франция и тяхната ваксина, която те все още дори не са применили клинични проучвания. Луи Пастьор казаха, че се отказват от разработката. Да, ето, дори се отказват. Но изтече в Der Spiegel, изтече в Financial Times информация, която те съответно анализираха и представиха като разследване, че Европейската комисия в полза на Франция е забавила одобрението на американските ваксини. Mm-hmm. Защото, нали, нашите тук трябва да се конкурират по някакъв начин, което поставя под риск всички нас, които трябва да се вакцинираме, за да бъдем защитени от вируса, само защото се пазят търговските интереси на една или друга компания. Другото е, че съответно поръчва огромни количества, както и тук сме поръчали огромни количества от ваксината на британо-шведската компания. Може би под натиска съответно на европейския лобизъм и по този начин съответно и ще, как се казва, ще бъдем поставени отново пред ситуацията че няма да има достатъчно ваксини за българските граждани. Понеже говорим за ваксините, един друг въпрос, който се прокрадна тези седмици, за закупуване на ваксините от аптеките или заплащането на ваксините от определена категория хора. Точно така. Това е стъпка в правилната посока. Между другото, в щатите се говори по тази тема, стига да има достатъчно насищане. Но нали, тези ваксини са безплатни. На пазара. Няма държавата да ги купува с нашите пари. Значи втори път, купува една част с наши пари, а свободният внос вече е втори вид нещо. Мисля, не говорим от тези, които държавата е поръчала, защото, както виждате, тя е поръчала, първо, че идват в малки количества, второ, че не се знае кой от тях кога ще пристигнат. Как виждате. И AstraZeneca, извинявам се за... Няма значение. Тя вече във всички медии. И тази ваксина се забавя одобрението и се забави съответно и производството на частично на първите две ваксини, защото има недостиг на мощности в концерните. Когато вече има наситеност на пазара, свободния внос, извън това, което е платила държавата, би спомогнала за това всеки, който иска да си купи ваксината, съответно би спомогнала и за хората да възприемат ваксината по-добре и съответно и да има по-позитивна вълна, а не антиваксинационна, да отиде да си я закупи, а да не чака административно държавата да му каже, тебе ще те ваксинираме след една, две, три години и тогава ще имам ваксини. Другото, което е, нали, знаете за списъците за коли преди 89-та, в момента с списъците с ваксини е нещо подобно. Тъй, че представете си да може да отидете си да закупите, както се случи всъщност преди няколко месеца, септември и октомври, когато говорихме за другите ваксини, които са противогрипни, те ежегодно, които си ги поставят, те свършиха за още първите две седмици. Това е най-равнопоставения начин, по който работещите хора могат да си позволят да си вземат ваксини. Достатъчно ли направихме ние като медии, държавата като такава, за да информираме по най-добрия начин гражданите на страната за тези ваксини? На първо място институциите бяха длъжни, продължават да са длъжни да информират гражданите. Това, което не виждам, е обичайните клипове, които винаги вървят преди избори, но виждате ли, изборите са по-важни от ваксините. Реална кампания няма. Няма разяснителна кампания. Клипчетата, които върват за изборите всяка година, нали, когато те сега ще тръгнат, сега започват, те са готови. Можеше да се подготви нещо подобно за ваксините, за да има информираност. Можеше да се подготви достатъчно добра информация с дипляни, които да се раздават по улиците на пунктове, прилични, които най-вероятно са подготвили. Серия предавания, какво да знаем за ваксините, какво. Точно така. Има информация на сайта на Министерството и на сайта на ИАО. Има частична информация, но хора, на сайтовете... Някои хора не четат сайтове. Първо, че хората не четат сайтове. Второто, че пенсионерите, за които всъщност също са едни от първите групи, също би следвало да са информирани, а те се информират от преса. Всичко това касае и организираността на държавата в тази криза да предостави информация.
тук се върнаха на нивото да се правят единствено и само пресконференции и съответно... Всеки четвъртък. Всеки четвъртък и то всеки ден. То вече всеки пуска лайв от политиците, за да информира хората. Лайва върви във Фейсбук, тук там е в медиите. Медиите си разбъркаха програмите с тия лайвове. Не се пуска, как се казва, информацията, която е не е достатъчно стегната и сегментирана, тя е разпръсната и се налага журналистите да подбират различните елементи, за да я предоставят на гражданите, много което се... не е окей. В смисъла на организираността на представянето на данни, това не е окей. Странни истории стават и около тези мерки, които ние предприемаме. За едни може, за други не може. Няма ясна концепция, според мен. Няма... Защото виждате, Европа има строги мерки и хората знаят. Това ще се случи този месец, това ще се случи следващия. Точно така. Тук е това, което липсва, нали, също в това число е предвидимостта. Решенията се взимат от седмица за седмица, въпреки че сега се казва, че от начало... Само от седмица за седмица, от сутринта до вечерта. От сутринта до вечерта, ефективно. И то дори по-скоро, да кажем, от пиар гледна точка повече, отколкото от гледна точка на това да бъде свършена качествено някаква работа. Напоследък, що се касае за информираност, нали, не можем единствено критикуваме, трябва да кажем, не можем да кажем на черното бяло. Министерството на здравеопазването се стараят да предоставят сравнително достъпно информация и разбираема за гражданите. Нали, се опитва се да разбере. Но съответно има и негативната страна на нещата, която видяхме също вчера, че преговаря с едни от представите, например, на ресторантьорите, другите две групи не са канени, върви едно, един така речен медиен пинг-понг, едните се обиждат, другите, третите правят протест. Не бива по този начин да се работи. Особено в такива напрегнати икономически времена. Когато се прави нещо подобно, всеки един, между другото и това, което не направиха министерството, всеки един разговор и дебат, кога ще отворят заведение, трябва да е публичен. Кога ще отворят заведенията, не интересува само трима човека, които са глави на или представители на заведенията, интересува всички граждани. Тези, които работят, тези, които са потребители в това число. Един последен... Лайвстрим трябва да върви и по това време. Един последен въпрос, защото времето ни напредва. Ще доживеем ли онзи ден, в който ще има ясни ценоразписи за всички услуги в болничните заведения? Надявам се, това е и част от нещата, които сме вкарали в нашето становище за Националната здравна стратегия, да бъдат добавени, да има публичност на цените в здравеопазването и когато говорим за публичност на цените, говорим и за централизиран регистър онлайн, дали ще бъде, съответно и в болницата, като влезете, да видите ценоразпис, колко ще ви струва болничното лечение или колко ще ви струва амбулаторното лечение. Колко ще ми струва да телевизора, ако искам да гледам всичко, даже всичко. Всичко това да сте неясно и да ви кажат, имате пакет А, Б, В, избирате от трите, спрямо имате, трите ще получите златния стандарт на лечение. Имате храна А, Б, С, Д, съобразно манипулациите. В развитите страни по този начин. И така пациентът е наясно от самото начало, неговите близки са наясно колко ще му струва, съответно си наясно какво ще получат. Защото сега казват, аз си платих, па получих нищо или аз нищо не дадах, но получих нали, също лошо трябва обслужване. Да бъде и с медикаментите. Имате медикаменти, примерно, които струват толкова и толкова и толкова, други, които са по-евтини. Точно така. Избирате, точно така. И съответно, ако искате нали, най-новото, ще доплатите. Ако искате златния стандарт, който се потребява обикновено, ще ви излезе безплатно. Така е в Франция, така е в Великобритания, така е в Штатите, така е в много от развитите страни, така е в Сингапур, ако искате да излезем от рамките на Европейския съюз и на континента. Така че има такива примери. Не намираме топлата вода, не откриваме топлата вода. Въпросът е да има достатъчно силна политическа воля, те да бъдат приложени на практика. Дано поне тези кризи, в които изпадаме, не се задълбочат и да продължат с години. Дано. Благодаря ви. Бъдете здрави ви и вашите зрители. Благодаря ви, господин Шарков. Сега е време за реклама, новини и се връщаме в студиото.